Мисля, че сега с оглед, както се развива матча, изтървахме трите точки. Но така все пак играем срещу един много добър отбор и мисля, че така Хикса така е добре за нас, но пак казвам, с оглед на показаното от терена, трябва да съжалявам. Това ли ви достигне? Късмет ли само? Ми, може би късмет, може би липса на класа. Изтървахме доста положение, греди. Не знам, може би късмет, както казах, и липса на класа. Предстои матч в София срещу Левски. Какво очакваш? Ми, очаквам доста труден матч. Така първо утре се възстановим добре. Се подготвим за Левски така много добре. Треньорите ще ги разучат и се надявам на тим там да победим.